Здравей, Радо! Здравей, Крис! Напобира с Крис. Напобира с Крис, точно така. Представи се пред зрителите на Побира с Крис. Кой си, как се казваш и също така може ли Радослав Георгиев да се опише с 3 програмни езика? Това е интересен въпрос. За зрителите аз съм по-известен като Радо Радо. Радослав Георгиев малко хора са ме чували. По-известен съм като Радо Радо. На времето имаше много хора, които се казват от мен и трябваше по някакъв начин да се отлича. Аз съм програмист общо, заето с това занимавам, това преподавам в момента, с което се скарам хляба и общо взето по този начин ми харесва и да се представя. Аз съм софтуерен разработчик, човек, който решава проблеми. А за трите програмни езика, да. Това даже днес си го мислех, те ще бъдат JavaScript, Python и Haskell. Някакъв смисъл да ни дам на езиците? Да, може да. Всъщност има такъв въпрос. И то е именно кои езици за програмиране са най-популярни до момента и съответно кои най-често се използват. Един от тези три попадат ли вътре в тях? Те два от трите попадат вътре, нали, JavaScript в момента това е нещо без което не можеш. Това буквално показва, че си тук и сега, че използваш нещата, които съществуват и се възползваш всичко, което в момента работи с JavaScript, така че това няма как да го пренебрегнем. Python е швейцарско нощче. Това е умението да можеш да се оправяш независимо от ситуацията, независимо от проблема. Python е там, с него мога да решиш абсолютно всяка нощ, така че това е швейцарско нощче. Haskell е малко по-далечно бъдеще, абстрактно мислене, там да кажем са малко по-тегави нещата, хората не го харесват много, защото е свързан с математика, аз лично му скефа точно заради това. И за съвременните езици въпросът, един е JavaScript 100%, Python, другото нещо, което много се използва, нещо, което може би сте чували в последно време, Ruby on Rails. Това е поне в стартъп средите нещото, което е хита, всеки стартъп в началото почва на Ruby on Rails. Какво друго нямаше във въпроса? Въпросът е именно кои съответно най-често се използват и кои са най-популярни. Значи, той има статистики, после може да го пуснеш, ако е интересно на зрителите, кои най-често се използват, защото там са поне 10 езика, но след най-популярните, поне в средите, в които съм аз, са JavaScript, Python, Java, без което не можеш, и съответно Ruby Rails. Тук един такъв въпрос, кои са езици за фронтенд и кои са бекенд, така да се каже? JavaScript вече е език и за бекенд, той преди беше главно за фронтенд, използваше се да накараш бутона в страничката, като се цъкне да се случи нещо, общо ако JavaScript представлява това нещо, скоро вече и бекенд. И всичко друго, което споменах, вече е бекенд език, Java, Python, Ruby, всички тези неща захранват сървъра, базата данни и общо карат приложението да работи. Окей. Сподели малко повече какво е Hack България и какво е Hack FMI. Всъщност ти си организатори на двете. Да. Доколкото знам, не самостоятелно, има хора, които ти помагат. Да, смисъл, няма как сам човек да направи нещо подобно. Екипа е много важен в случая. Значи, Hack FMI, Hack България, ще почнем по-лесното. Hack FMI е хакатон. В FMI, което е след нашите групи, като кажеш FMI, е много ясно, обаче ако някой друг му кажеш FMI, той какво точно? Това е факултет по математика и информатика към Софийския университет. То си е абсолютно автономен университет, нали, няма много общо с Софийския университет, ние за това му казваме FMI. Там правим хакатон всеки семестър, 3 дена, петък, събота, неделя. Затваряме FMI за през нощта, хората могат да спят там, което е хубаво, осигуряваме бира, храна и просто оставаме студентите да изкодят нещо, да решат някакъв проблем. Различните хакатони имат различни теми. В началото бяхме почнали с как студентите от FMI могат да напишат софтуер за FMI. Това продължи 2 хакатона. Последния беше за кауза, Hack for Charity. Общо трябваше да се пишат неща, които са от обществена полза. Успяхме да съберем за едно детенце 14 000 лева. Поздравления! Което беше хубаво за това нещо. И сега ноември месец ще бъде Game Development и Gamification Hackathon. Защото хората просто искат да пишат игри, разбира се, правим такава тема. Това е Hack FMI. Тоест те са поканени, тук може да поканиш всички, които... Поканени са абсолютно всички на хакатона, не е само за хора от FMI, абсолютно отворена за всеки, атмосферата е много яка и определено ще ви хареса. Смисъл, наистина няма нещо подобно като събитие, като атмосфера, което се случва в България, което имате предвид, че е пълно с програмисти, ако не се чувствате добре след такава среда, няма да ви хареса и съответно хакатон. Откъде тръгна идеята? Всъщност защо? Защо реши да направиш Hack FMI? Защо реши след това да направиш Hack България? Да. Hack FMI идеята тръгна от факта, че не се случваха първо много неща в FMI.
апатията сред студентите беше доста силна. И се чуихме какво мога да направим малко да разчупим нещата. И тогава видях Момчил Томов, се казва, известен състезателен програмист, учи в Принстън. Тогава организираше той и разни други хора от Принстън, нещо, което се нарича Hack Принстън, което беше под формата на Startup Weekend, за да направиш някакъв стартъп в Принстън, общо и те да раздвижат. И си казах и аз якото, дай да питаме хората от ФМИ, имаме една група там. Колеги, какво ще кажете да направим един такъв хакатон? Доста позитивна реакция. И съответно там трябвахме да го организираме в началото с формат от Startup Weekend, обаче вече сме доста далече от там. Решихме да не е Startup Weekend, защото много ограничаващ формат, бранда не е кой знае колко хубав. Направихме си нещо наше хубаво и в момента се получава собствено такова изолирано събитие, което е в ФМИ и няма много общо с другите подобни хакатони, които вече в формат. Доста неща промениха. Оттам тръгна идеята, първият хакатон се получи много добре и беше ясно, че трябва всеки семестър щем или не щем да го организираме, защото е за доброто на студентите. Те така се чувстват пълноценни, защото те решават проблем, презентират, може да спечелят нещо и общо взето им показваш, че имат уменията да се преборят с истинския свят на друг. Чудесно. А сега малко повече за Hack България, да. Определено. И другото нещо, да. Те имат общи имена, но нямат много общо помежду си. Hack България са курсове по програмиране, които правим, те са на принципа на обърната класна стая. Тоест, при нас са упражнения. Когато дойдат хората на място, ние правим упражнения. Не искаме да ги караме да стоят 4 часа да слушат лекции, лекциите им ги даваме за домашно. И общо взето идеята за Hack България дойде от наличието на супер много софтуерни академии и хората от тези софтуерни академии, с които ние си говорихме. Ние просто седнахме и събрахме мнение от страшно много хора, които ходят по тогавашните академии. И фидбека беше, брат, ние стоим 4 часа, нещо ни говорят, ама аз след 30 минути си цъкам Counter-Strike или просто почва да занимава нещо друго с лаптопа и той просто 4 часа или 8 часа стои на място и си губи времето. И след това от тях гледа записаното видео още толкова време, т.е. по две му се умножава времето за учене и общо взето това не изглеждаше много продуктивно първо. И второ, нямаше академии, които да фокусират на другия бряг, освен Windows. Тоест ние много повече харесваме Linux, open source технологиите и нещата покрай Linux като Python, Ruby, JavaScript. И решихме да направим наши си курсове, които обаче да не са антифеми, тръгване срещу всички, а по-скоро като допълнение към програмата в ФМИ. Тоест, там където липсват нещата, там където липсва ясната практика в ФМИ, ние да седнем и да караме хората да пишат код в рамките на 2, 4, 6 месеца, за да скоро курс се изкарат при нас. И след това да са много по-подготвени за първо пазара на труда, второ за истинския живот, в който трябва да, освен теорията, трябва да си писал малко и код, за да можеш да се оправиш там, да имаш рефлекси. Това са курсове по програмиране, обърната класна стая и гледаме да не губим времето, ние това казваме, да не губим времето на хората. Тоест, те ако дойдат при нас, да излязат 3, 4, 5 пъти по-добре, отколкото са дошли при нас. И съответно това е Hack България. Тоест, вие помагате на IT индустрията чрез курсове по различни програмни езици. Той е програмен език, технология, той е малко широко обхватно. Ние покриваме целият процес, работа в екип, работа с неща, които се наричат софтуер за контрол на версията, да не го кажа на английски, така нареченото Git, което без него програмистът просто се стреля в кръка много пъти през деня. И покриваме доста повече неща от чисто ученето на езика. Ние даже езика го застъпваме нулевата седмица. Имаме една така концепция, идват хората за нулева седмица и в нулевата седмица само решаваме задачи, за да свикнем малко с езика. Ако е малко по-завъртян език, като Ruby, JavaScript, наблягаме повече на него, но крайната ни цел не е хората да научат езика, а да могат да направят нещо и след това да го покажат с този език, което нещо да не е особено тривиално. Защото от тривиалните неща има хиляди туториали в интернет. Ние искаме да качим малко повече ниво, така че хората сами да се пушнат, да имат причината да се пушнат, да направят нещо интересно и накрая да излязат подготвени вече за пазара на труда. Какво се случва с пазара на труда, когато говорим за IT специалисти? Как се движи в момента? Какви специалисти най-често се търсят? И всъщност, какво е бъдещето? Всички, които правят някаква форма на сондаж, статистика сред IT компаниите, отскоро ние почнахме, за да сме сигурни в данните,
Данните показват, че има адски голяма нужда, 20 000, 30 000, точното число нали, може да не е ясно в момента, но има много повече търсене, отколкото софтуерни специалисти излизат от университети, от академии, от където и да е като институция. И проблемът се задълбочава с това, че на IT индустрията му трябва добрите хора, в смисъл така наречените full stack developers, които не са забити само в една технология с един език. Те просто имат рефлекса да решават проблеми, независимо от това в каква среда ги поставиш. И това са наистина добрите хора и глада за такива добри хора е още по-голям. Защото в България големите софтуерни компании, които имат развойни центрове, тук SAP, VMware, Teleri като български компании, на тях ни трябват качествени девелопери. Ние не можем да се конкурираме с Индия за сайтаджийството и чистите по-лесните неща, по нещата, които се правят повече на конвейер. При нас компаниите идват за пазар за хора, които са по-добри. И проблемът е първо, че не стига бройка, която е голяма, и второ, че не стига бройка на добрите. Тоест не излизат достатъчно добре подготвени хора, които можеш да го вкараш и т.е. времето да носи повече добавена стойност, да се учи, да се развива и наистина да допринесе за този екип. Това е супер голям проблем. Има девелопери, но няма добри девелопери. Плюс деменда за следващите години, за следващите 2 години, който влиза на 20 000 човека. Ясно. В такъв случай говорим с теб за IT среди, за курсове, обясни много за случващото се в ФМИ. И тук идва един такъв въпрос. До каква степен получи знанията и уменията си в университета от преподавателите си и до каква степен успя да придобиеш сам, докато се учеше да кодиш, така да кажем? Ако контекстът е програмиране, като абсолютно всеки един човек, който влиза в ФМИ първи, втори курс, тотално отричах и математика, и факултет. Я взето бях на мнение, че това нещо не губи времето. Обаче в последствие 6 години вече по-късно, аз все още не съм завършил бакалавър, все някога ще стане това нещо. Аз съм 6-ти курс, както обичам да казвам. Осъзнаваш, че нещата, които пък ти дават в университета, които пък ни даваме ние, например, в Хак България, този фундамент е адски важен и точно този фундамент различава посредствените програмисти, които след 2 години ще ударят някакво плато и няма просто да станат по-добрите, няма да растат в кариерата, няма да направят нещо гениално от хората, които наистина с времето носи добавена стойност със себе си. И точно това дава университета. Тежка е теорията, много е математиката, обаче като се натрупа това нещо, как се казва, качествените натрупвания водят до количествените натрупвания водят до качествени изменения, да. И това се чувства, обаче не се чувства в началото. В началото ти си извън всякакъв контекст. Ти просто учиш неща и не знаеш защо ги учиш. И малко или много ние това искаме да променим. Искаме да ускорим този процес, който, например, на мен като ми отнема 6 години и на някой да може да му отнеме 2 години, да стигне до същото ниво, на което аз съм сега след 6 години. Това дава университета, но трябва да го разбереш. И другото, разбира се, дисциплина, да можеш да си направиш някакъв таймскеджъл, график на времето, да можеш да си разграфиш времето, да можеш да планираш за малко повече от една седмица. Защото ако фанеш първокурсник и го питаш какво ще правиш следващата седмица, най-често отговор не знам. Какво ще правиш петъка, много ми е далече. И нали, ето attitude, много трудно с такова държание може да минеш през по-трудните дисциплини, които не изискват само идва сесия, ти учиш и екзамен изкарваш 3, а изискват през целия семестър нещо да се пипа. Окей, а какво успя да научиш от игрите? Всъщност доколко игрите са ти помогнали да учиш? Това е интересен въпрос. Първо да кажа, моят бекграунд е на геймър. Играл съм Warcraft 3 до Frozen Throne професионално. Бях 50 лева лоб в Northrend в Europe. Даже съм изкарвал. Поздравления! Да. Игрите те също са малко като университет. Те са такъв учител, който им виждаш смисъл малко по-нататък. Не сме да твърдя, че игрите, колкото ми помогна университет, толкова са ми помогнали игрите като подход, като начин на учене, като изобщо начин, по който да си живееш живота и да изградиш нещата. Тоест, интересно да звучи. Можеш ли да учиш само с игри? Пробвал ли си да учиш само с игри? Ами да, пробвал съм да уча само с игри, пробвал съм да си организирам собствени игри, така че да се мотивирам да уча. И това, което съм забелязал е, че игрите са идеалният начин да вкараш човек в материята и да му направиш интересна, колкото и да е трудна материята, нали.
под формата на игра човек не го приема толкова сериозно малко и като не го приемеш сериозно много по-лесно може да се отпуснеш и да пребориш даден проблем. Оттам нататък вече се зависи от човека. Ако имаш някаква силна вътрешна мотивация да ги научиш, нещата с игри без игри ще стане, но игрите са много як вход. Мисля, игрите са начин да заребиш някой по нещо. Те това правят. Начин да го хупнеш и оттам нататък да му дадеш нужните знания, вече да продължи да се развива и да мисли. И да, игрите на мен точно това са ми дали. В смисъл, дадоха ми интрото и в математика, в програмиране. Много по-добре. Каквото и да си говорим, дойде ред да ми кажеш коя е любимата ти марка бира и защо? Любима марка бира? Принципно обичам столично тъмно или Гинес, тъмните бири. В момента пия Лефе, защото няма столично тъмно или съответно Гинес, но си падам по тези двете тъмни бири. Окей. И пожелай нещо за финал за зрителите на влога. Значи нещо, което бих пожелал на зрителите на влога, разбира се, нашата визия в Hack България е всеки човек да може да пише код, да може да се оправя с IT инфраструктури. Това, което бих ги посъветвал е да придобият тези умения, защото ще стават все по-важни и по-важни в свят, в който автоматизацията застъпва, ще трябва да можеш да говориш езика на компютрите, така че това е моят съвет на хората. А можеш ли да го накодиш по-късно да го видят в видеото? Ще бъде като коментар, нямам в момента инструменти за записане на код. На програмистно трябва клавиатура, нали, с все такива девайси не става, колкото и да голям екран, си трябва клавиатура. Определено ще очаквам твоя код след като го пуснем. Окей, определено ти благодаря за доста изчерпателното интервю, беше доста интересно. Надявам се, че зрителите също ще го харесат. А сега ти казвам на здраве. Крис, на здраве.